Кампания посветена на правата на интелектуалната собственост по инициатива на БНТ и Мюзик Аутор. Днес в рубриката «Цената на творчеството» на фокус е киното, разбира се, в навечерието на Деня на българското кино. Наши гости – Мария Палурова-Чулакова и Виктор Божинов, като представители на филма «Авторова случая». Здравейте, добре дошли при нас. Да започнем с един такъв въпрос. Защо сме закъсали така с авторските права в сектор кино? Господин Божинов, може ли да обясните това на езика на възвишение, да речем? Точно обратното на възвишение. Не знам какво е точно. Не, тук трябва да си припомним, може би, монолога на Гичо за невежия човек, който оттам зависи всичко. Темата за авторските права е доста голяма, сериозна и проблемна у нас. От една година аз, като председател на управителния съвет на филм Аутор, разкопаваме тази градина с всичките сложности, с ситуацията, която е поставена. Има едно нещо, което може би трябва да се започне. У нас има закон за авторското право, който би трябвало добре да регламентира този сектор, да го кажем така. Но се оказва, че някои дефиниции в закона за авторското право всъщност формално гарантират това право. От друга страна просто създават условието да срещне големите препятствия. Например? Например, по принцип в закона за авторското право се отчита правото на авторите да получават възнаграждение за своята дейност и от последващо използване на техните произведения, но това е оставено на принципа на свободното договаряне. А когато нещата оставиш законово на принципа на свободното договаряне, обикновено какво се случва? По-силния печели. В случая по-силните винаги са или продуценти, или ползватели. Този момент предстои да бъде, както казах, да го разкопаваме, така, защото и по закони, по нормативни някакви практики, да може това нещо да се гарантира, а да не се оставя да бъде така, авторите да бъдат принудени да приемат условия. Разбира се, има много икономически обосновани причини това да не се случва или да се случва по този начин, така че... Имате предвид това уточнение в закона, ако не е договорено друго? Да, в закона се казва, ако не е договорено друго, се приема, че правата са предостъпени за срок от 10 години, така и така, така и така. А според мен е това... Това е магиосен кръг. Ние всички го знаем, хората, които занимаваме с кино и телевизия, разбира се. Знаем, че това са, разбира се, до някъде икономически обосновани, от друга страна обаче са така нарушени права. Ами да, то общо взето, съдейки в цялата, така да кажем, медийна среда, общо взето, проблемите винаги са там. Някакъв, проблемите с авторското право са на много нива. Първо, сключването на договори между автори и продуценти, там започва веригата, нали? След което по закона за авторското право, нали, авторското право възниква с момента, в който се създава едно произведение. Само че как точно се регламентира неговото създаване и какво се случва в след това в използването, там вече нещата започват да куцат, да го кажем така. Да. Основното нещо е, основният фокус на нас в филма Аутор е и ние сме направили едни предложения за договори между автори и продуценти, в които доста детайлно и доста така методично да може да се диференцират различните видове права и да бъдат договаряни точно и коректно. И се надяваме, че авторите, благодарение на това наше помагало, да го кажем така, ще съберат малко повече кураж да отстоят наистина това, което заслужава. Мария, госпожа Павлова, да, естествено, че и вас сега трябва да включим в разговора. Мен лично ме интересува как тече общението с продуцентите. Особено говоря, естествено, за големите телевизионни продуценти, но и продуцентите на телевизиите, които се занимават с правата на своите автори. Защото това е също един много важен разговор, който така или иначе не се състои на този етап. Ние сме наясно, че разговор за авторските права е безсмислен, ако се води само с авторите. Този разговор трябва да се води с всички заинтересовани страни, както авторите, така и продуцентите, така и тези, които ползват защитения продукт.
Връщам се за малко на предишния въпрос. По някаква причина в България на авторските права се гледа като на някакво препятствие, което следва... Като на финансово бреме. Да, би следвало да се преобърне тази парадигма, според мен, защото именно авторите стоят в основата на творческото съдържание, което пък е базата за бизнеса на голяма част от ползвателите, с които ние разговаряме. Би следвало да се предвидят някакви гаранции в нашия закон, така, защото правото на възнаграждение, което така хубаво е разписано в закона, да стане факт. Всъщност, нашите творци биха могли да имат два източника на приход, който би следвало да е основен, след като те са творци и това е тяхното занимание. Единият е при създаването на продукцията, каквито приходи те получават. Няма да коментирам малко-много, но все едно такива приходи получават. Въпросът стои с последващите възнаграждения, които би следвало да се изплащат при всяко ползване на техните продукции. И тук вече разговора именно с продуцентите и с телевизиите. Наистина тази верига трябва до край да се проследи и да се види къде точно е проблемът, защото най-справедливото нещо на света, според мен, е този, който печели от един продукт, да отдели една малка част за този, който го е създал. Една доста малка част. Една доста малка част. Ако говорим, примерно, за практики, европейски практики, да кажем така, пример. По въпросите за препредаването на съдържание от различни видове оператори, някъде средно около 2%, 2% от техния приход отива за плащане на авторски права по отношение на съдържанието, което те ползват. Ние водим една филмаутор, води една така, да не го нарека борба вече 4 години, да се опитаме да се договорим за по-малко от 0,5%, който включва не само авторски и продуцентски права, но разговора винаги зацикля на ниво ситуацията в България, пазарната среда в България, съответно механизмите за регулиране, които са предвидени по един или по друг начин, така, защото ние да достигнем до това споразумение, защото ние сме длъжни да достигнем до това споразумение, всичките методи за регулиране по някакъв начин административно куцат и се провалят. Тоест, това е един процес, който предстои. Важно е да се знае, че на авторските права за използване на произведенията е важно да не се смята за това като за някаква пари, които авторите просто получават и така. Това са парите, от които авторите живеят в паузите, докато те създават и работят по следващото свое произведение. И тук искам да кажа нещо много важно за медийната среда у нас. Нали? Искам да проявя да благодаря на Българската национална телевизия, че тя изключително така, в смисъл, коректно се отнася по отношение на авторските права и изплаща за използването достатъчно. Можем да кажем, че тя е единствената. Ами, да, в смисъл, не, има и други, но това е основното нещо. Да, което е много важно и това доказва смисъл на цялото. Освен всички проблеми, за които започваме да говорим, има един, който е откритата кражба, откритото сваляне, което вече интернета дава тази възможност. Имаме разговор с Стефан Командарев по този въпрос. Ще го включим в нашия разговор. Със Света Катерина. Щито, 13 ля. Добре, извинявай, 12 ля и 70 стинки. Вигате такси, после пешави се ходи, скъпо би било, адреса, ма му намер скарате тук. Ето сега най-новият ви филм по София на път да излезе в киносалоните. Какви мерки според вас трябва да се вземат срещу нелегалното сваляне на филми в интернет? Значи има два вида мерки. Едните мерки си ги взимаме ние. Пазиме по всякакъв начин да не попадне в случайни ръце. Защото знаете какво се случва, ако филма излезе в торенти, интернет и така нататък, което е абсолютно незаконно. А второто нещо, което има да се случи е т.е. да има държавна политика в това отношение. Мене в доста държави ми се е налагало да обяснявам какво е това торент, защото просто там такива неща няма. Говорил съм си с компютърни специалисти, с хора от Министерство на вътрешните работи, които се занимават с подобни проблеми. Доколкото знам, с 24 часа може да бъде решен
проблема с незаконното пиратство, но това не се прави. Това е една много сериозна индустрия, в която има много пари. Отворете, който и да искате от сайтовете, торентите, няма да ги казвам да не им правя реклама, и вижте във всеки един от тия сайтове колко много реклами има. Тези реклами генерират един огромен финансов ресурс. Тези хора, не знам кои са, които някой трябва да е собственик на тези сайтове, торенти и така нататък, печелят огромни пари, предлагайки неща, на които те нямат право, т.е. неща, които те са откраднали. Те даже саботират такива легални платформи. Примерно беше тръгнала една легална платформа за български филми, платено гледане, законно, срещу лефи 20% ДДС вътре. Въпреки всичките опити филмите там да бъдат защитени, торент сайтовете веднага успяха да ги пуснат българските филми, които са в тази платформа, и я съсипах. Аз за всеки един от моите филми, както се казва, всяка една нота, примерно музикална нота във филма, има подписан договор за авторски права. Авторските права на сценаристите, авторски права на композитор, да не ги изброявам всичките. Тоест, един български филм, ако няма абсолютно строго, педантично уредени авторски права във всеки един аспект, то няма никакъв шанс да мине калотина. Така, буквално, образно казано. Т.е. да участва на сериозни фестивали, да бъде разпространяван комерциално по света. Т.е. по някакъв начин това, че авторските права не се спазват в България, също така обрича българското кино на една изолираност и на една провинциалност. Това са само част от проблемите. Разбира се, че за част от проблемите. Две важни неща още трябва да се каже по повод така нареченото частно копиране, говорейки от това, изхождайки от това, което Стефан каза. По принцип, в закона е разписано, че трябва да са вносителите и търговците на дискове, празни носители, върху които се записва, би трябвало да отделят една такса, която да отива за авторски права или хипотетично за фонд Българско кино, който много време се опитваме да проправим път на тая идея. Но това нещо абсолютно по никакъв начин, нали, това е някаква така тайна, сакрална, нали, че трябва да се случва. Разбирам, че никой не иска да плаща. Но е важно да се разбере, че когато някой създава съдържание, това е все едно, искате да си направите салата. Има два варианта, да си отгледате доматите или отидете си ги купите. Общо взето, в съвременното общество хората отиват си купуват домат. Ако си купиш един домат, си го нарезва, ти се окаже, че трябва втори. Трябва пак да отидеш да си го купиш. Общо взето, не на плащането на авторски права за последващо използване, означава ти втория домат, отидеш да го откраднеш. Общо взето. И пак си направиш салата. И пак ще бъде... Това се случва. Да. Тоест, това нещо е важно да се така, да почне вече активно да се мисли в тая посока, защото това ни приближава на практика до някакво цивилизовано общество. И цивилизован подход към проблема, господин Павлова. Обаче, какви са конкретните мерки, които биха могли, защото ние ще започнем да говорим и много дълго можем да говорим. Ние имаме тази склонност да говорим дълго и напоително. И накрая този, който трябва да свърши работата, се оказва, че вече не работи това. Примерно. Всъщност, само нещо да допълня във връзка с частното копиране. Преди няколко месеца Международната организация СИЗАК, в която членуват и българските авторски дружества, публикува един доклад, който е анализ на частното копиране във всички държави в света. И там всъщност за Европейския съюз беше посочено, че България сред петте държави, в които такава система в закона има разписано, но не функционира. И още една дума по този въпрос. Всъщност частното копиране е най-работещия механизъм за компенсиране на авторите, за това, че някой си записва техните продукти и си ги гледа вкъщи, но същевременно дава възможност на потребителя да има достъп. Тоест тук се изгражда един пълен баланс между това да имаш достъп до съдържанието и автора да бъде заплатен за своя труд.
По отношение на мерките, които бихме могли да предприемем, при всички случаи би следвало да се тръгне от някакви допълнения в закона по темата за гарантиране приходи на авторите от последващо използване. Да, текстът е разписан, те имат право, но това на практика не работи. Така че следва да се дадат допълнителни механизми, които да подсилят тяхната позиция в преговорите, така защото да могат да си отстояват това право. По отношение на частното копиране също следва да се доразпише текстът, тъй като през последните изменения от 2011-та, освен че се намалиха стойностите, които сдруженията биха могли да искат, отпадна една съществена категория обекти, които биха могли да бъдат облагани, най-общо казано. В предишната редакция бяха облагани записващите устройства, което сега в закона липсва. А вие знаете, че с новите технологии с носители почти никой не се занимава. Те са част от устройствата, с които работят. Нямате, свърши тяхното време. Абе, въобще автор да си в България, нали? Що е то автор? Това е интересен въпрос. Каква е дефиницията? Ами, в закона няма дефиниция. Там е записано какво е защитено произведение и се описани за различните категории произведения, кои са правоносителите, така да кажем. И когато си говорим за кино, говорим за режисьори, сценаристи, оператори и художник-аниматори в случая на анимацията. Споменахте някои от механизмите... Музиката към музикалтор, да. Споменахте някои от механизмите, чрез които можем да се доближим до по-развитите, до по-цивилизованите общества. Можете ли да дадете пример с някои от държавите, в които авторските права по отношение на киното са най-добре развити? Къде нещата стоят най-добре според вас? Ами аз бих могла да говоря за една Франция, където от кабелно препредаване на година се събират 17 милиона евро. Бих могла да говоря за Германия, но да кажем, бих могла да спомена и Румъния, която, нали, навсякъде горе-долу я слагат до нас. До нас. Там, да кажем, процент от прихода, който събира местното дружество, от прихода на оператора, от такси на абонатите, е 1,5%. И това е само за авторски права. За 2016-та румънското дружество е събрало 4 милиона и почти половина евро само от кабелно препредаване. Можем да говорим за Хърватска, която също е близо до нас и като пазар, защото винаги оправданието, че ние сме малък пазар. Там, например, прихода от препредаване за 2016-та е 800 хиляди евро, за което ние, нали, не мислим изобщо в такива мащаби. Ние изобщо не успяваме нищо да съберем. Е, добре, до кога ще крадем втория домат за салатата? Ние първия го крадем, тъй съм ти втори, то въобще не знам как ядем тази салата. Вече, особено като се чуят тези примери, вече съвсем нещата пък стават. Надявам се, че няма да останем само на... Само на салата. Между другото, има проблеми с салоните и с киносалоните. Ние имаме и репортажи по тази тема. По какъв начин правата се разпределят от излъчване в киносалоните, доколкото ги има. Да, нека да видим какви приходи получават авторите на български филми от разпространението им в големите киносалони и кое е по-важно. Продукциите да стигнат до повече хора или начина, по който стигат. Коментар на актьора Никола Стоянов. Чичо Мишо, Кирил се обажда. Здравей! Гръмна ли прасето? Мога да ти кажа имена. Август Октавиан, Марк Карели и Цицерон. Ясно. Ясно. Добре, благодаря. Приятен ден. Има ги всичките. Аз имам един случай в моята крехка история като актьор. Снимахме филм с Людмил Тодоров. Миграцията на Пълно да се казваше. И той имаше малко странна съдба. Той беше разпространен само в няколко кина. Дом на киното, Одеон, Люмиер, мисля, че и така нататък. А не беше разпространен в тези моладжийските арени и така нататък. Защото условията, които бяха предложени на Людмил, бяха абсурдни. Сега не помня точно, но огромен процент от сорта на 90 или над 90% от приходите да отиват за киното и останалите за артиста, за автора на това, авторите въобще на този филм. И той тогава реши да не им го даде.
Аз лично адмирирам това негово решение. Не стана свръхпопулярен филм, а той всъщност като качество е доста, доста високо ниво. И затова питахте ме за разпространението. Смятам, че трябва да някаква държавна политика да има, някакси да се подпомага по този начин. Защото ето, че не стига да направиш хубав продукт, хубав филм. Тоест след това има още някои стъпки, които трябва да се да предложат добри условия, които да са благоприятни и за автора, и за киното. Не казвам киното да губи. Всъщност от разпространението на един филмов продукт в последствие вие получавате ли допълнителни средства? Не бих казал, че това е много разпространен договор, вид договор, който с всяко излъчване на филма или съответно произведението се стигат пари до актьорите. По-скоро не. По-скоро получаваме еднократен хонорар. Вие сваляте ли филми от интернет? Да. Свалям, но ето сега, за да не бъда чак толкова черен, плащам си за музиката, която слушам, което все пак е някакъв напредък. И ходя на кино, всъщност гледам да ходя на кино и когато изпусна някой филм или по някакви форс-мажорни обстоятелства, такива, че не мога да го гледам, тогава си го дръпвам от интернет. Но сега в момента има, доколкото знам, сайтове за стримване или там какво се казва, или разни платени неща, които също не са чак толкова лош вариант. Всички тия технологии могат да бъдат сериозно оръжие в полза на киното, в полза на изкуството. Така че не са виновни те. Да, разпространението в големите киносалони, да, както казваш ти, кой е виновен, кой не. Много е субективно, това си говорихме докато течеше репортажа, много е субективна и гледната точка към самия продукт. Аз смятам, че българските, големите вериги кино, най-българските киноразпространители имат интерес от това да разпространяват българско кино. Мисля, че последната година стана ясно, че българското кино има дори търговски потенциал. Само за пример ще кажа, че ако сравняваме с Румъния, тази година зрителите за български филми са два пъти повече от зрителите за румънски филми в Румъния. Тоест, два пъти по-голяма държава има два пъти по-малко зрители. Тоест, това е също нещо, което е много важно. И както каза Дими, за субективността на това един филм добър ли е, не ли, какъв потенциал има, това вече е много сложен момент. Но аз смятам, че кината има много неща, които трябва да се... Много въпроси, които трябва да се повдигнат. Мисля си, че би могло да има по някакъв начин малко повече преференции в определени условия за българско кино, защото това ще стимулира създаването. И оттам вече целият въпрос с авторските права ще намери своя смисъл. Защото ако правим едни малки филми, които остават само в малки салони, в които продуцентите са си и режисьори, и тоест, много често се случва в това как автора си и продуцент. И тук вече започват едни много сложни, разговори за това как точно... Ами то е малко шизофренна ситуация, права. Защото ти едновременно играеш и добрия и лошия. И взимаш от себе си и след това даваш пак на себе си. Ужасна работа. Домата прави салата и трябва салата да я дадеш на някой. Абсолютно. Върнахме си се към салатата. Накрая на този разговор, смисъл от авторското право. Нека така да обобщим. На вечерието на Деня на българското кино сме. Какво очаквате? Или какво поне ви се иска? Ами, аз се надявам за авторското право да започне да се говори като наистина за нещо смислено, за нещо, което носи приход. И този приход в никой случай не е само за твореца. Напоследък се говори изключително много за ползите на културните и творчески индустрии изцяло в икономиките на държавата. В сърцето на тези индустрии стоят творците, така че се надявам това да го разберем всички ние, и ползватели, и творци, и управляващи, и наистина тези области да станат приоритет в политиката на нашите управляващи. Говорим за създаване. Авторството е всъщност създаване на нещо. Хората, които създават нещо, според мен, крайно време да се разбере, че са една идея по-важни от тези, които го организират и го ползват. Аз лично си пожелавам това нещо тази година да започне да се
разбира достатъчно сериозно и да се предприемат съответните мерки, които ние активно се опитваме да предлагаме на различни нива. Чудесно е това, което си пожелавате. Да, защото и аз нямам стимул да напиша един сценарий, ако това е еднократно нещо, което коства невероятни усилия. Виктор няма как да проведе целият този ужас, целият този ад на снимачния период. Без това да има и така нататък. Каква година за българското кино очаквате? Тук вече като режисьор. Ами аз за българското кино очаквам добра година. Аз смятам, че така някакси двата основни процеса в българското кино се събраха през 2017 година. Т.е. създаването на определено, на, да кажем, арт-хаус филми, сериозни и филми с търговски потенциал, някак си се разбра, че тези двете неща могат да върват заедно. Единственото нещо, което ме притеснява, цикличността на това, как се случват нещата у нас. Аз си мисля, че 2018 година ще бъде на една малко по-бавна скорост, но се надявам, че тази бавна скорост ще създаде условия, ще бъде... В тази бавна скорост ще се насочат усилията така, защото вече от след това нещата да бъдат плавни, постепенни, методични по всички фронтове. И това е смисъла, не просто изригва нещо и след това всички в окопа седим и траем, нали, и се крием от някакви неща. Много ви благодарим, благодарим за този разговор. Това беше рубриката «Цената на творчеството». Кампания, посветена на правата на интелектуалната собственост по инициатива на БНТ и Music Outdoor.